Здравейте, аз съм Венко и сега ще си имаме как караме двамата байкера, как карат. Хей го, Расти. Сега ще обикаляме парка да видите как се кара. А ние няма караме бързо, защото съм с телефона. И знаете, едно сме. И ако някой пита за марката, ако някой пита за марката е хардуер там. Hardware. Халкател, нещо такова като халкател. Hardware или там нещо си. Сега ще обикаляме. Чуйте си. Аз карам с една ръка. Абе, не на там, бе. Не прави много резки завой, че съм с една ръка да ни стане белята. Гледа то дебина. Извинете. Ей, така ще карам. Добре, аз ще обикалям така. Е, това е парка. Оле, каква няма минаваме през мен. Ей, тук се изкачват. Тук по принцип се скача, ей, тук се спускат и там долу има скок. Сега ще го покажа скока. Има два скока, по принцип. Един за задна, един за всякакви трикчета. И той вика на кучета. Ей. Така, и сега идваме към скока. Няма да го скачам, ще го мина просто. Защото ако го скоча, нали знаете. С една ръка съм, пък и не мога да го дигна на една ръка. Но има байкари, които има. Аз съм, нали знаете защо сме байкари? Хем, защото скачам, хем правим. Аз научих много як трик, който в принцип се прави само байкари. Минах леко скока и сега ще ми го покажат страни. Ей, даже Расти скача. Видяхте, дигна много назад, даже май завикормил. Ей, го скока. Сега ще ви покажа другия скок. Остава Расти. Нищо. Без. И ние при малко направихме уния едни клипчета с скок. Обаче няма ги пускам в YouTube, защото не ми трябват. Може някой да е сбъркал не. Защото ние при малко правихме 10-15 тренировки. Его другия скок. И тук се засили и дигаш на задна. Сега ще ви покажа как. Ете. Ате. Аз заминай. Снимаш ли ме там? Да, бе. Видей, снимай ме. Сега ще видите много як скок. Да.